Да си говорим тогава. Да питаме дали си има гадже. Искаш ли? Аз ще изляза малко да си махна космите. Вие си поговорете два. Не може толкова красива жена да е сама. В никакъв случай. Не вярвам. Както и да е, това е друга тема. Няма да започнем тази тема. Вие как сте? Много е приятно тук, нали? Айде да си поговорим за телевизия. Толкова добре се справяте с телевизия и двамата. Катето нормално, защото все пак е актриса, но ти толкова добре се справяш, все едно си правил предаване от много време. Аз имам чувство, че изобщо не се справям непрекъснато в главата сте си ми. Ти и още... И правилно ти е това чувство, Мило, не се много справяш. Някак си се гледам към... Се гледам да взема от всички най-добри водещи по нещо. Какво му е прекрасно се справяш. Ти имаш толкова твое нещо, което е толкова харизма има в теб, че не ти е нужно да взимаш от никой нищо, но няма нищо лошо в това да си откраднеш от различни хора нещо, което е успешно, нещо, което е добро. Искам да мога да говоря като тебе без да спирам. Значи адски ти се радвам, защото почваш в твоето предаване и не спираш и не те връщаш. Аз съм присъствал на много опит, много години опит. Ти имаш ли слушалка като моята? Имам слушалка, да. Тя ти е нужна тази слушалка, защото понякога като се уливаш, както кажеш, че аз говоря и като започнеш да кажа, айде стига вече, давай натам, няма как, трябва да има Знаеш, неща ме кара да те питам в момента, обаче аз никога не мога да си позволя. Браво, и аз не ги харесвам. Не ги слушам. Карат ме може да се съблека тук, да си покажа разни работи. Да съм показала, че ставам за плейбой. Не са много лоши сценаристите, като се замисли хората на слушалка. Айде да си ги разменим. Моля ти се, дай ни твоите, вземи наш да ги разкарай. Не си ги давам. Аз винаги съм имала страхотни екипи. Трябва да ви кажа, че това е много важно. Вие се шегувате, разбира се, тях. Предполагам, че се разбирате, но не се ли разбирате с екипа си? Не сте ли доволни от тях? Направо... Кате, кажи за сценаристите. Единия да се постриже, какво беше, другия да каже? Да каже на майка си, че е гея, да си признае. Да, това го чух и съм се хилила нищо от вчера. Ама, Мило, какво ви се крият, че са педали тук? Да си кажеш само... Да си кажат, разбира се, иначе Катето ще... Айде, излезте тук и си признайте. Айде, излезте, бе! Само аз съм била тук. Идваме, казват слушалката, идваме. Искам да ви кажа, че ви личи, когато не се водите по нещата, които ви казват сценаристите. Разбира се, сигурна съм, че пишат прекрасни неща, но сте... вие не сте... Аз съм хетеро. Ти си хетеро, ти си страйт. Аз се падам по мъжа. Ужас. Тогава и ти трябва да си хетеро, и ти си падаш по мъжа. Да, и ми ясно, защо какво реши, че ми е лесбийското в мен? И ти си хетеро. Добре, сериозно сега, много ви моля. Кой от твоите предавания, които си правила, най-много ти харесва? И ти най-при сърце, така ти е останало голям спомен. На кафе, разбира се. Да. Много мое предаване и много близо до мен, защото аз си мисля, че съм такъв много ведър, позитивен човек и там беше такъв тип предаване. Кой простак го спря това предаване? Извинявай, че така директно... Няма да ми отговаряш на този въпрос. Много те харесва. Много се сладък. Аз така малко като Опра. Изведнъж уж без... Ти като Опра, следващата пълна промяна, като Опра ще вкараш една количка с сланини и ще кажеш, това остана в пълна промяна. Вече съм... Добре, да, Гала, бях при тебе в пълна промяна и пак нещо се издух. Мило, остана ти си несполучливия модел. Да не раждаш пак? Не, няма да... Може и да съм бременна. Аз 3 дена не ми е добре. Там въргана, що не му се маха корема, нали беше в пълна... Ето трябва половин година, бе, Кате. Да, половин година не е минала. Сега ти искаш, ти нямаше бръчки и после виж как съм без бръчки. Ти почти си нямаше. Той без корем, мен ми падна улицето. Луца, добре, че отидахме в тази пълна промяна, защото... Да, малко да се оправим. Аз не може. Аз ще да се търкалям тук в стълбите, между съвсем сериозно. Търкаляш, стига, ти пък ужасно критичен си към себе си. Да. Уж се шегуваш, уж го пускаш под формата на шеги, но си ужасно критичен. Ема ти ми каза, че Опра пристигала с количка с слани и ме потисна. Това е популярно, не? Сега тя беше, ти си една пета от Опра. Виж, тия лищите непрекъснато ми се подиграват по улиците като хода. Най-мраза блиците. Моля ти се. Не, 20 лева за 20 секунди се казва. И ще вземе 20 лева, верно, че не са много пари, ама... Темпо, да. Темпо ми каза. А защо? Какво трябва да направя? Да отговориш на няколко въпроса. О, Боже, давай. Блиц интервю, бе, так. Чувстваш ли се добре в кожата си? Много. Влизала ли си в секс шоп? Да.
Кого зашлеви за последно? Нямам спомен кого. Не е било скоро, не си спомням. Добре, какво си купи ти от този секс шоп? Чакай, че аз сега се сетих. Влизах, нищо не съм си купила. Разглеждаш ти? Разглеждаш ти зайчета. Всъщност, чакай сега. Последният път, който влязох, беше много смешно, защото бяхме с Кремена Халвджани и се изтърсихме в Солунска на един секс шоп, който не разбрахме, че е секс шоп. Отвън едни чоропогащи хубави с едни ръбове, с едни камъчета работи. Кремена вика, дай да си купим чорапи такива. Влизаме и се оказва секс шоп. Да си купихме оттам чорапи. Ето това си купих от секс шоп. Ние мислихме, че друго. Друго не... Какво си печелила от лотария? Никога нищо. С какво те ощетил Господ? Мисля, че е бил доста великодушен и щедър. Много, и аз така мисля. Фотоепилация или кола маска? Фотоепилация. Грубо или нежно? Нежно и агресивно. Кой е размерът на сотиена ти? 75Б. Аз съм Д. Ти? И все по-малки ми стават и по-малки. Ходила ли си на мъжки стриптиз? Като отслабваш и така е. Да, ходила съм на мъжки стриптиз, влизам, пак Кремена ме проваля тази жена. Кременка е... Направи стайлинга на един от първите стриптиз барове и аз не отидох тогава, когато го направи на откриването и решавам да отида няколко дни след това. Не отивам сама, отивам с компания и съм си сложила кърпа като теб. Цялата съм се замотала в една кърпа, едни очила съм си сложила големи и съм се скрила с едно палто, с едни яки тук и едни очила. И кърпа влизам и ни качват в някакво сепаре, затворено от всякъде. Сядаме, гледаме някакви стрип... Имаше и жени, между другото, не беше само мъжки, на мъжки стриптиз. Тогава не е бил хубав стриптиз, не беше хубав, да. Имаше и жени. Случва се какво се случва, върви някаква програма и по едно време, както седим, някой ме потъпва по рамото, обръщам се и гледам един познат, който не съм виждала отдавна. Да вика, какво правиш, бе? Долу ми казаха, че преди малко Гала е дошла, говорят. Добре. Така. И аз така. Моите опити да се скрия са такива. Винаги като ходя на стриптиз бар ме фаща. Много лошо. Понякога не ти ли се иска никой да не те познава? Много ми се иска. И на мен. Адски. Ама няма как. Русото си е русо. Да. Така. Какво ти тежи на съвестта? Много неща. Аз сигурно имам доста грехове. Надявам се Господ да ми прости. Така е, в никакъв случай не си мисля, че съм идеална и безгрешна. Всеки ден правя нещо, за което съжалявам. Но от чисто човешки план погледнато, вечер заспивам спокойно, като си затвори очите. Днес какъв грях направи? Днес... Настъпила си някой човек в магазина? Не! Днес като се замисля, бях абсолютно праведна. Абсолютно безгрешна. Бях абсолютно праведна. И последен въпрос, заради кого би станала... Като изключим това, че съм тук тази вечер, но като цяло... Да, между другото, това много ти се пише... Последен въпрос, заради кого би станала гей? В това въпрос. Заради Анджелина Джоли. Питаш ме и ти казвам. Ама си откровенна! Да, браво! Защо? Какво трябваше да кажа? Не, много е хубаво нищо. Не ме питаш заради кого бих станала. Да, би ли спала с Анджелина Джоли, например? Аз не. Не, а с Брат Пит? Не. С Брат Пит? Не харесвам женствени мъже, не обичам мъже с кули. Брат Пит е женствен мъж. Да, много е. Как? Той е с по-хубава кожа от моята през филтермината или нагримирана. Той е с кулест, с изсечени вежди като моите. Сега, не е този от... Как се казваше, бе? Този от Транспортър. Как се казваше? Джейм... Стантън. Така, какво те е 20 лева? Тези 20 лева да ги дадем ли, хора? Заслужи си ги! Благодаря ти, Гала. Беше много яка в отговорите си. Особено за Анджелина много ми хареса. Да, почувствахте близка. А сега е време да поканя и следващия си гост, на когото съм сигурна ще се зарадваш. Хайде, махни, да останем само ние с Гала с него. Така ли? Дами и господа, сега към нас с Гала ще си присъедини един Аполон, който имахме щастието да гледаме гол в продължение на няколко месеца.
Съвременен Робинзон, но с далеч по-добра съдба. Доскоро просто красив манекен и стриптизьор, а сега един от най-желаните ергени с пари. Моля, посрещете горещо последният оцелял сред тропическите джунгли и ужасните насекоми Жоро Костадинов, победителят от Survivor! Ти трябва да си тук, аз тук. Айде, аз малко ще да там. Жоро, как си? Добре. Благодаря. Защо според тебе пищат толкова момичетата? Имаш ли отговор на това? Никога не сте викали толкова дами. Аз не ги чух. Не си ги чул? Я да ги чуеме! Жоро, пак си напълнял, т.е. пак си налял унази красива фигура, с която те виждахме. Беше подслабнал. Да. С колко килограма точно? Между 12 и 15. Между 12 и 15 килограма. Еми, виждаш и Survivor не е лека работа. Колкото и да го обичаме и двамата, ма виждаш, че ефектът тук е много поразителен и бърз. искам да те питам. Гледал съм те всяка вечер. Да, наистина. Като не успявах, гледах на един друг канал, който го повтаряха. И наистина ли толкова гладувахте или ви даваха тайно да ядете? Според тебе дали сме яли, като сме отслабнали толкова? Ами не, то вярно, виж, няма никаква логика. Аз се викам, не може да ви остават толкова време да гладувате, бе, човек. Survivor изпитание, освен за духа и за тялото, така че нямаше само глад, имаше там, нямаше храна. Добре, с какво беше по-добър от останалите? Аз не мисля, че съм бил по-добър от останалите, защото всичките 22, които бяха там, бяха достойни да бъдат там и всеки един заслужаваше да е победител. Защото след като са решили, че могат да участват в това приключение, те са хора, които могат да стигнат до финала. Представяш си ти там? Азис, представяш ли си го там? Аз за това се чуда. Да. Колко дена ще издържа? Колко дена ще издържи според теб? Ще се опита да издържи до края, но няма да може. Знаеш ли, защото като влезеш вътре, състезанието вече мислиш само за него. Състезателният дух излиза на първо място. Ти въобще не мислиш за това дали си много гладен, дали си много мръсен. Ти просто искаш да продължиш по-напред. Това е едно приключение, което те грабва и до последния момент, в който можеш да останеш вътре. То е на първо място за теб. И непрекъснато мислиш как да прецакаш другия, според мен. Аз така си мисля. Да, горе-долу е така. Значи като същото като в Big Brother и ние така се опитахме да се прецакаме, само аз си мълчах. Там ни правих се на добрата фея. Ти прецака всички, на време излезе. Добре беше. Вярно ли е, че си спал с над 200 жени? Аз гледах един път. Вярно е! Що е толкова ли странно? Да, за мен е странно. Добре. На колко си години, Жоро? На 28. На 28. Делено на 200, колко е гала? Ти си... като не можеш да смяташ, моля ти се. 28 на 2, 14, какво ти е да сметнеш? Така ли? Виж, съм простичка. Ма защо смяташ на 2 делено колко? Чакайте, че в слушалката ми говорят, вие ми говорите, аз се ми потиснах. Що го делиш на 2 от 14 годишен ли си почнал да... Това трябваше да е първи. Да, я ми кажи, Жоро, на колко започна всъщност? На 17. Мисля, че беше толкова. На 17, както на 12, виждаш ли? Честито! Абе, детето ми, сина ми гледа, бе, не те ли е срам, бе? Сега смятай вече. Ами... Не знам, за мен това е страшно много. Всичките жени ли си ги обичал, Жоро, или към някой... Само една. До сега. 199 само секс и само една си бил влюбен. Но те са малко повече от 200.